Моля те, държа, държа. Ако естествено, нали, не ти досаждам, да бъда с теб тази вечер. Да ти правя компания за рождения ден. И това да си ходиш къщи, не мисля, че е опция. Не! Слушай, моля. Не, хайде да ги затворим. Искам да си играем на сватба. Ти сте ли, бе? Какво правите тук? Ами ние сме новите чистачи. Голички с булчинската рокля на жена ми. Пайде, Рико, защо се сложил тук, бе, човек? Имаш 3 секунди да разкажеш най-нега. Виж какво ти предлагам. Даже трябва да го пуснем на свобода. Не искаш ли? Водят към теб. What you know, what you know, what do you think you know about them exes and knows about them exes. Колко ела тук, бе, моето момче? Ела, значи, ако саната напи, няма кога да знаеш. Че смачка, но скрай го то, скапа сон от тази вана, че усмаря всичко там, нали? Между другото, вярно е. Разбираш ли? Не трябва верно така да мъчи животно. Не от това... Ти остави, не може да бъде нормално. Рюдигер е шаран. Не е сон. Образно казвам, много добре знам какво е. Просто го махни, защото не си да милаш по нервите, ще го изхвърля към. Аз трябваше пред нея да те подкарвам, а... Айде. А ти само да има, бе. Чуваш ли го да чази? Чуваш ли ме? Колко е вече? Това дена никой е всеки в това къща, момче. Боби. Ходи му, ходи му, кайде го мачкото, оти да ще това, че аз ще го правиш. Аз ще го правиш. Спокойно, не седва. Какво направи на мен ми е ковче, не мога да се къпя, ама повече ми е смешно, че момичета пищят, Боби дига кръвно, а колко въобще не му дреми. Храни с рибата, струхи и това. Хайде, нищо не си яла днеска, значи. Моцане, почвам да се притеснявам. И аз почвам да се притеснявам за твоето здраве. Слушай, Боби е бесен, момичета кряскат, разкани рибата, защото нито и аз не мога да се изкъпя. Никой не мога да се изкъпи. Разбери, два дена са вече това. Мария. Е, това ли е проблема? Нали ти обясних как да се изкъпете? Не пускате топла вода, не използвате препарати, готово. Какъв проблема толкова? Какво ми пречи рибката? Седи тук спокойно, мълчи си, на никой не пречи. Добре, ти искаш Боби да те нарани ли? Какво искаш, не мога да разбера. Взема я, махай, купи един аквариум и слагай тук ваната. В момента ние 10 човека съобразяваме с една риба. Ще купя аквариум, след като ми се осъществят бизнес идеите. Ай сега, имаш бизнес идеи вече и за рибата. Еми да. Значи ще я готвиш? Няма да я готва, ами ще я ползвам за хайвер. Ти знаеш ли... Продавам хайвера, с времето ще купа и аквариум и ще развия по-голям бизнес. Ама през това време Боби ще рече, че усъкати първото, което и второто, което е една риба. Ти откъде знаеш, че тази е женска риба за хайвер? И то се прави един път в годината, снасят и то знаеш какви места снасят хайвер. Еми хубаво, и мъж къде е и тя дава нещо. Какво усмивки? Честно казвам, не мога да разбера случая кой е по-големия шаран. Колко или рибата? Може ли да влезе малко, че не е удобно да говорим? Но... Да бе, разбира се. Okay. Просто ме изненада. Ами трябва да поговорим за сина ти и неговата приятелка. Много добре знаеш, че се направи услуга да ги приема вкъщи, да ми да, чистят да, къщата. Само, че знаеш какво се случи? С цялата си наглост те бяха обърнали цялата къща надолу с главата. Бяха ни ровили по нещата в гардероба, бяха извадили роклята на жена ми. На всичкото отгоре бяха отворили едно от най-скъпите ни вина, които беше запазено от сватбата ни. А това вино искахме с жена ми да го изпиеме на нашата златна сватба. За да бие път до тука, вместо да ми се обади по телефона, значи много е бесен. Пият от виното, правят се там някакви пируети, забавляват се, жена ми спадна просто в потрес. Бяха оляли роклята, която е супер скъпа за нея. И не мога да разбера какво е това нещо. Значи влизат и не ровят в апартамента, в личните вещи. Слави, ужасно, ужасно съжалявам. Аз предполагам защо се е случило така. На тях двамата им предстои сватба. Това въобще не ги оправдава. Не знам какво да ти кажа. Просто аз от тяхно име, каквото мога,
ще те компенсирам да седа аз тук пред човека, да се черва, да се оправдавам, да се срамувам. Направо ще ги смачкам тоя път. Роклята, каквито имаш други разходи, ще ми кажеш за какви пари става въпрос, аз ще ги събера. Да, ще се оправя с тях. Еми добре, ще се постаря да успокоя жена си, значи на времето роклята струваше 2000 лева, беше дизайнерска, значи очаквам тези пари да ми бъдат възстановени. 2000 лева за рокля. Чудесно. Тръгвам, но... не ме изпращай просто, защото съм твърде бесен. Довиждане. Чао. Тръгне, няма да му се разсърде. Добро утро. Добро утро. Много рано стана. Ме радобуден си, пана вас. Как е рад? Да не прекъсваш. Не прекъсваш, ама нали сме си наши хора, няма гада. Поне закуска си донеса. Гада, тук? Тук, да. Гада. Добре. А, здрав. Здрасте, как си? Ами, добре. Ти? Добре. Изникна ми една задача извън страната. Трябва да отсъствам ден-два. А на тази жена не мога да ги кажа чао по телефона. When they love you, I love you more. When they love you, I love you more. When they love you, I love you more. Аз май никой няма закъснена работа с тебе. Колко ти се много ли реално? Какво става? Раничко е да. Аз между другото съм дошъл, защото ми се налага да отида до Солун. Да. Аз също, значи няма да ходим на работа. И ти си ходиш. Добре. Да, трябва да и за един-два дни. Така че ще се превърх скоро. Добре. Обаче ти възлагам една задачка. Да си дойма на проблема, казвай сега, какво трябва да правя. Значи, слушай, Сашо има днес рожден ден. И аз мислях да му организирам партията, но ще се наложи ти да го направиш. Ми, добре. Да. Ама чакайте, никой не ми казва, че има рожден ден, никой в клуба нищо не е говорил. Не обича да ги празнувам. Все пак и баща му знаеш почина и не мога това. Просто искам да му направя най-знаме, защото от много години сме заедно. И мисля, че добър заслужава. Ще го организирам. Супер. Добре, радвам се. И колко време качваш ти салон? Ден-два. Ма не бързаш много сега, нали? Не. Защото ще изпъркам. Чуваш ли ме? Чакай! Ще изпъркам ти! Обичава! Боби, обучавам я в момента, ще я направя спа риба и ще изкараме пари всичките, ще си ги делиме, пристани! Абе, не ми го сега пусти, бахте, ще изпъркам. Бобка! Върти, ще изпъркам. Чакай! Не може да изпъркам заради тебе! Добре! Това е много малко твоето, бе, нищо не пречи твоето. Слушай, няма да закачаме рибата, аз ще се погрижа, ето сега ще я направя в цирка, ще я дресирам и ще я направя в цирка. Стига, Боби, върнете! Ще изпъркам. Добре, хубаво, ето да се къпете, отивам, взимам един по-дълъг маркуче, ето къде мога да се къпат всички. Добре. Ми ако искаш, знаеш какво бе, монтирай направо пред сградата, пред входа, един душ да се къпим. Добре, какъв е проблема сега? Ще взема един маркуче. Проблема е, че това е вана авторизирана за къпане, не за гледане риба. Пойди за маркуче. Временно. Временно 2 години. Отивам, ето, взимам един маркуч. По-дълъг бе. За няколко дена само. И после ще се оправим. Не. Боби, изчакай малко. Иди, защото нали знаеш, че уреби въртълка. Добре, ти какво искаш да го оставим? Не. Си ли да направим тук? Аз съм по-добра идея.
Довери ми се, ай. Абе, то най-лесната работа да го сготвим този шаран, ама като го знам той как ще се разкисне и ще мрънка цяла седмица, по-добре го оставим да им докъде ще стигне. Път естествено, хора без работа, какво да правят? Не искам кафе. Направо съм им бесен. Не съм предполагал, че на тази възраст могат да правят такива глупости. Добро утро! Що спите, бе? Що не сте на работа? Да се не тебе те питам. Та те мислих днеска да ти кажа, че... Ма какво днеска си мислил да ми кажеш, бе? Че стана гаф. Какъв гаф, бе, сене? Гаф е да тръгнеш за работа, да изпуснеш трамвая и да закъснееш за работа, бе. Това вашето не е гаф, това е свинщина и простотия. Да ходите да се търкаляте там, на хората да обличате дрехите, обърнете апартамента нагоре с краката. Какъв гаф е това? Мне баща ни ще се постарая да покрия всички щети. Абе, какво ще постараеш и покриваш, бе, момче? Предложих ли ти да ти дам пари за сватбата? Кажи ми, бе, отговори ми като те питам. Да. Ти какво, реши да се правиш на... да си ги изкараш сами? Това ли ти е изкарването сам на пари? Кво ще е това вашето семейство, бе? Вие малоумни ли сте? Какви сте, бе? Надявах се да оправя нещата преди да стигне до ушите на баща ми, но явно няма ми ще се получи. Заради вас се изпокарах с Марина, да ви защитавам, че сте сериозни, отговорни. А вие се държите по-зле малки деца, бе. Да, ма аз го подлъгах, нямаш никой напред цялото време, искаш да ме спре и да съжалявам. Баща ми, виса, аз съм виновен, защото аз трябваше да кажа не и да не стане нищо. В смисъл... Абе, Асене, бе! Абе, човек, побърквате ме, бе! Вместо да ви дам пари за сватбата, трябва да му плащам на човека роклята, която сте съсипали на жена му, бе! Добре, баща ми, ще събера парите някакси, ще... Ма какво ще събереш? 2000 лева струва роклята! Как ще е 2000 лева тая рокля? Си вземе едно химическо и ще си оправи тая рокля, да не е от платина! Симона, не знам от какво е роклята, толкова им струва, толкова ще им платят! Ема, тя повече от 100 лева не струва, лъжат те. Стига глупости, моля ти се. Лъжат ме. Излагате се и мене ме излагате. Извинявам се, обаче, понеже ми изпит утре ми гръмна главата от вашите скандали, може някъде друга да ги проведете? Да. Направо съм ви бесен. Ами, прав е за всичко. Някакво кажа. Тука съм, вземах маркуча, отивам да го сменям. Добре, Моцан, че ние сме си тука. Тоя път, ако са направили нещо на Рюдигер, просто повече няма да им проговоря. На какво мириш тука, бе? На какво да мириш? Има изненада за теб. Явиш кой е тук. Тарарарам! Глие кола кожа, глие кола люспа, глие пихриле. Нещастници. За тебе го направим. А, за мене го направихте. Да се хапнем. Бихте едно живо същество, а? Но ние мога се къпаме, ние мога да дадем, ти кушиш от тази намага. Айде, не решихте да издете точно рюди. Не, така не сме изяли чакъв. Боби, на тебе приятно ли ще аз, ако земата убива, аз я изям, а? Хулище! Общо с едното с другото. Пък и ако се това в магазина. Значи това не е живо същество. Еми хубаво! Евалата, значи сте страхотни, само това ще ви кажа. Да ти оставя ли главичката да хапнеш? Чудовища, канибали, изроди! Направо не знам, яд ме е, че оставих Рюдигер, дано да ми прости.
Виждаш ли, профувар? Виждаш ли какви са убийците? Няма да се занимаваш с тях. Видиш ли ги? Бягай. Защото виждаш ли какво става? Днеска е Рюдигер, утре тебе ще напълнат с кестени. Никакво доверие няма да им имаш. С кого говориш? С който си искам, известно стата. Стига се прави, бе. Стига се прави. Рюдигер е жив. Виж го. Не дей да говориш на профувар. Не ми обяснявай и ми излез с остатък. Няма да ти го покажа жив, на терасата, бе. Колко е жив. Това е от Леля Силвана от кухнята, готов шаран съм взел. Ставай. На коя тераса е? На Боби от терасата. Айде да видим. Ама това ти го направим да вземеш вкупка. Готвения шаран е на терасата. А тоз какво се е скофтил? Остави ми го. Повече няма да позволя и люспичка да падна от Рюдигер. На никой нищо не е направил. Айде му, Санче. Какво айде, виж, едва ми диша. Простуди ли сте на върха? Спри да ти кажа нещо, Санче. Ще ме слушаш ли за една секунда? Какво? Каза ти укът на приятелка. Тая риба, природата е създава да живее в реката. Тя се мъчи във ваната. Колкото и да е широко там, Муцани, то това животинче има нужда от движение. Нито в кофата му е удобно, нито тук маниче и не мога да се къпим. Ти най-добре ще направиш, ако искаш рибата да е щастлива, без това бизнес, чайната да няма. Да вземеш и да отим да я пуснем. Ама аз поне съм на работа и Йоанна да вземем и ще отидеш да я пуснеш. Виж, гледай. Виж го, Рюдигера. Виж колко е тъжен. Добре. На тебе. Добре, прибери, защото едва диша, моля ти се. На тебе хубаво ли ти като я гледаш така нещастна? Дай направиш щастлива, това е много по-мъжкарска постъпка и е такова. Нихай вершин да ни. Хубаво разбрах. Верно ли? Да. И ти си много готен. Наистина съм се гордея с тебе. Радвам се, защото този път колко май ще вземе да се слуша в думите ми. А! Божидаре! Здравей! Здрасти! Исках нещо говоря с теб, ама сама ли си? Удобно ли е? Сама съм, естествено. С кой да съм? Влизай! Не знам. Ще пиеш едно кафе? О, да. Ма късо... Знам как го пиеш. Без захар. Без захар, да. Е, супер. Въпреки, че ме обиди много, аз това не съм го забравил, трябва да си призна, че много ми липсва. Исках да говоря нещо, да ти кажа нещо, което да не стане зад гърба ти, да го разбираш от друго място. Знам, че по принцип си против сватбата на децата, ама аз така ли иначе съм решил, ще им събера пари, ако нещо не достига, там ще взема кредит и ще им дам за служенът и това. Чакай сега, те нали щяха да работят, нали сами щяха да си изкарат парите, нали ти им намери работа при някакъв твой приятел, какво остава? И така е, ама и не е съвсем така. Защо? Да не се е случило нещо? Случило се. Изгониха ги. Изгонили ги? Да. Тук се приключихме с тяхната работа, така ли? Да видят, че не е ли много лесно? Защо са ги изгонили? Абе, жена, не знам какво да ти кажа, бе. Те просто разреши, ще ме побъркат тия деца. Отишли да работят на хората в апартамента, намерили дрехите от техната сватба. Решили да ги облечат, да си направят репетиция за своята собствена. Облекли им дрехите. Намерили бутилка вино от сватбения ден. Хората я пазили да я отворят на златната си сватба ли кога. Те отворили бутилката и спили. А роклята я заляли. Не става нищо от роклята. Направо не знам. Сутринта бех бесен, идваше ми да им откъсна главите. После, какво да ти кажа, аз то смешна работа. Аз не знам какво ти е смешно. Ето, това е доказателството, че тази сватба просто не трябва да се състои. Те за 3 часа влизат на някакво място и правят такива зулуми и мазаляци, каквито не е истина. А ние какво? Ще ги оставим да служенат и да заминат в Щатите. И какво ще се случи тогава? Мога ли да те попитам, като стане нещо такова в Щатите? Няма да помогне и грам тази сватба да се състои. Точка! Може би пък точно така трябва да стане. Нека да отидат в Щатите, да се сблъскат челно с живота. А, не. Тук аз изобщо не съм съгласна. Твоя Асен, ако иска да ходи в Щатите, да се блъска, когато иска, каквото желая, по колкото пъти на ден желая. Но
Симонка, не. Не съм съгласна, че трябва да се сблъска с каквото иде. Значи те просто Асен я хваща и я подкокоросва за някакви неща и те непрекъснато правят заедно правят. Не, чакай, извинявай, ама защо така говориш? Ами, защото е така. Абсолютно е обратното, искам да ти кажа. Симона ги измисля нещата. Как ще ги измисля Симона? Асен, защото е такъв гламав и се води по акъла, да не би случайно... Да. Хем ми липсва, хем искам да се съберем, обаче направо съм обясна. Противоречи ми непрекъснато и то за очевидни неща. Не искам да, нали, да те гона и така да се почувстваш по този начин, но чакаме напред, така имам работа. Просто... Добре, окей. Извинявай. Айде, чао. Чао. Боже, едно кекше за изпът. Кекше искаш? Кекс обичам, да. Кекше ще си взема, мерси. Айде, чао. Чао. Абе, може да крещи, може да ме изгони, ама пък се радвам, че я видях. Добре, слушай, сега събрала съм за нещо много сериозно. Някакви премии ли не ще раздаваш, повече? Ти се уливаш малко, нали ти увеличиха заплата, какво искаш още? Колко не увеличиха, звали я на ден, това не ги има на къде. Така, слушайте, защото няма много. Не ли? Така, тихо. Сашо днес има рожден ден. И мисля, че рано да организираме някакво парти. Не знам, аз честно казвам, не знаех, че... Ти трябва да бъде, че има рожден ден. Да, но мен жито във фейсбук ми излезна. Той никой не си го е продал. Колко време го познавам? Еми, не знам също не го празнува или на колко години става, обаче Жоро ми каза, че има рожден ден и иска да му направя някаква изненада. Защото е готин шеф, готин човек и го заслужава. Е, да, разбира се, трябва да се направи. Съгласни сте, нали? Да. Ама сигурно, че е днес. Да, убедена съм, да. Много странно, че никой не знае за рождения ден на Сашо, освен Жоро. Защо ли го крие? Някакви идеи за партията. За пет клуба? Да, може. Той днес ще идва. Ми, да. Тихо. Ето тук ми е. Така че сега си правите и се разбереме. Ще му кажа, че съм дигнала за платите. Тихо. Добър ден. Виж какъв невероятен екип имаш. Много рано му се дошли на работа всички. Какво става? Имаме желание за работа. Малко се заспахме и дойдохме. Марио, запиши го някъде, много важно. Особено Марио запиши, че е тук, наистина. Това е много важно. Това беше черен. Аз го взели на мен. Браво. Аз ги събрах. Добре. Не ти казвам как ме събуди тази сутрин. Сега ще се грежа, защото на Жоро ми каза, че днес имаме някакво много грандиозно партия. Първо на сега. Много голям шеф, ясно жаля да разбира точно. Какво е на рожден ден? Кой? Не знам, покрай Жоро стана този ангажимент. Нека не е родина, искат да направят партии, изненада, нещо от този сорт. Супер, и това съм ги събрала, защото Жоро ме инструктори, че трябва да бъде безупречно, без някакви грешки. Добре. Говорила съм си с тях. Няма една молба. Какво? Моля те, бъде ти. Наистина няма да се оправя сама. Чай да... Добре, окей. Okay. Имах нещо преди, ме ще дойда. Супер, мерси, но наистина трябва да бъде безупречно. Супер, добре. Добре, оправяме. Добре, okay. Супер. Идеално. Приятен ден ви желая, хайде. Чао, Саше. Чао. Айде, Сашо. Всичко е точно. Гашо, те познавам толкова добре и знам, че не случайно правя партито на Сашо. А и той, като го гледам как точи лиги по нея, абе, ще видим накрая какво ще излезе. Асена, вземи тези пари, искам да си оправя табакиите и вярвай ми втори път няма да ви помогна за такива простоти. Марина много е против тази сватба, човек, бе. Ако някой може в момента да дойде и каже, ще ти направя брата един рестарт, пак бих те обичал, миличка. Пак бих служен за тебе и пак бих откранал за тебе. Не го отнеме, бе, човек. Дай го този шанс, бе, не го отнеме, бе. Отваряй шампанско. Давай шампанско. Давайте. Чакай, стой. Галя къде е? Ало, Галя къде е? Ай, ало, те е три, ало. Happy birthday! Галя, дай си бъдем. Има изненада за теб. Явиш кой е тук. Тарарарам. Глие кола кожа, глие кола люспа, глие какви криле. Нещастници. Затвяна гав. Какъв гав, бе, Сене? Гав е да тръгнеш за работа, да изпуснеш трамвая и да закъснееш за работа, бе. Това вашето не е гав, това е свинщина и простотия.
трябва да му плащам на човека роклята, която сте съсипали на жена му, бе. Добре, баща ми ще събера парите някакси. Ма какво ще събереш? 2000 лева струва роклята. Сашо, днес има рожден ден. И мисля, че рандом организираме някакво парти. Водят към теб. Здрасти, Боби. Здрасти. Как си е, Бошко? А? Божо? Бождаре? Направено спален, че искаш? Човек. Аре, бе. Дей го тук. Аре, бе. Търсиш само боя. Днеска не съм за спаринг. Божидаре, виж какво ще ти кажа, човече. Всичко знам за тия нашите двамата галази. Но сега Марина ми кажа по телефона, аз лялото хоро чувам нищо. Ма трябваше да се сете, че Марина ще му каже. Тя както беше набрала, тя вместо за сватба, аз ще дам за... Добре, виж какво, нека да, аз... Ще плата там, каквото трябва, да не го мислиш ти. Защото не, бе, гледам до това ще ти е дошло. Не, бе, няма такива работи. Аз ще ходя, сега ще изтегла пари. Няма къде, когато ще тегнеш пари, аз с мен имам пари. Кажи колко трябва да дам и сега ще се облекеш, защото ще ги занеса. И без това трябва да ни набие канчетото на тия наши двамата хубасници. Аз оттам идвам, човек, крещях им, много се бех нервирал. Но ама не е лошо да им набиеш канчетата и ти. Аз ще хоча да правя парите, па живи, здрави и са, и без това си моля е моя, тя е направила нещата. Няма мое, твой човек. Са, те са вече наши, но аз много ме притеснява това, че Марина много е против тази сватба, човек, бе. Знаеш как ми се навика, ушки им нещо да говорим като хора, тя ме изгони като некои прошлик от тек. Не можах... Добре си я познавам, Марина. Кафето да си. Пези ми се, нали, сърдиш. Ще склони, бе. Ще размислиш, ще склони, ще видиш. А парите ще ги правим на сватбата, не се пресигна. Чули? Айде, успокой се малко. Бе, явно Бождар много държи на Марина. Не ми е го казвал, но както си спокараха, доста му личи. Ама Куки, казвам ти, тук пред президентството не може да го пуснем. Напротив, дай... точно тук трябва да е. Трябва да е на някое място, което да е по-възвишено, така да, дай се намерим, да има някакъв истински, смисъл, да... разбираш ли? Тук, например, като го пуснем, гвардейците ще се разхождат, нали, ще му козируват тук, ще правят някакви работи. Дай бе, около София има достатъчно езер, ама... нещо, язовир. Значи, има ли по-хубаво място от президентството на Република България? Я ми кажи. Има ли? Няма. Ами повече не ми обяснявай тогава. Не. Какво не? Всъщност знаеш ли, че има, бе? Аз нали съм актьор? Да, актьор си. Така. Еми сега знаеш къде ще го заведеме? Къде, бе? Сега ще ти кажа. Давай, тръгвай. В дома на актьорите. Сега ще видиш за какво става въпрос. Добре. Как не се сетих, бе? Трябва възможно най-скоро да намеря дом на Рио Дигер. Виждам го, че вече едва диша. То всичко хубаво, обаче тук май е водата. Ми няма много да ти кажа. Я тук ще да умре. Гледай. Стой. Чакай да не. Тук няма да стане, бе, човек. Три пръста са. Да. Той няма да мога да плува тук, Рюдигер. Не знам, аз ти казвам, в бе. В някой басейн ли да го фърлим? Какъв басейн, бе? Казвам ти езеро нещо, язовир, нещо е такова. В езерото как ще го виждам? Еми... Не става там. Не знам. А, Бориславе, по-стара, вие днеска пътека направихте тук. Ако си дошъл и ти да ме убеждаваш и да ми говориш как те трябва да се ожена, просто не си познал. Аз това момче, дето от ден първи не го понасям и съм против тяхната връзка, няма да се съгласа, разбрали ме?
Не, е така съм. Малко ми беше по телефона викане в скандалът ти. И така, викай повече скандал, да напоиме едно хубаво с викове, с скандали, с всичко. Значи, да малко, че си духови, това, че мен да знаеш... Много високо викай. Чувствате ти за сарказъм неуместно в момента, разбрали ме? Добре, и защо не е уместно? Мария, успокой се малко, бе. Не мога да се успокоя. Значи, като ви хвана е така, сте гена и ще видиш. Амаха, вече ми писна. Виж, какво очакваш от мене? До добро това нещо няма да стане. Погледни за 3 часа каква простотия са направили. Ти си представи да отидат в Щатите. Ма те ще сринат сигурно и Щатите тия двамата, бе. Виж, успокой се малко. Стига с ти викове. Разбирам те напълно, миличка. Вярвай ми, майка си няма как да не си притеснена. И аз също се притеснявам. И аз съм ти трябва да си по-притеснени от мене. Разбираш ли? Ако не се притесняваш, тогава ще бъде лошо и странното. Успокой се малко, пойми въздух. Дишай. Дишам. Но съм против това нещо. Оф, много ми задуш тук. Ела да пуша една цигара на балкона, че... Здраво, яхна метлата. Да, малки са, диви са, штури са. Ама нима ние бяхме същото, мами. Да ти напомня какви бяхме ние. Не спомням си. Нима не правихме същите глупости. По-лоши го съм правил. Как взимахме яките двамата с тебе, казахме се мотори, изчезахме с дни, никой не знаеш къде сме се побъркали нашата. Ми само това да беше. Като потолкаме за каварна автостоп, без една сутника в нас, да ти напомни кобра, човек, който не пише на стоп. Да. Спомням си. Да не говорим за другото, че въпреки всичките, които бях против нас и вашите, пак служенихме. Да, бе, Боби, обаче, каква е пулката от тая приказка, която ми разказваш, а? Каква е пулката? Грешка след грешка след грешка след грешка. Къде сме сега? Какво ни се случва в живота? След всичките тия грешки, аз поне като съм се научила на нещо, не искам децата да го повтарят. И така де. И така де. Пак бих направил тази грешка, момиче. Това бяха най-хубавите ми години в живота. Разбираш ли? Не съжалявам секунда за нищо. Най-дивите и щурите ми години бяха това. Ако някой може в момента да дойде и каже, ще ти направя брате един рестарт, пак бих те обичал, миличка. Пак бих служен за тебе и пак бих откранал за тебе. Ни го отнеме, бе, човек. Дай го този шанс, бе. Ни го отнеме, бе. Така се създава спомен, за това живеем, за те ми го живеем, разбираш ли? За това нещо. Нека като искат да заминават за Марика, за Луната, като искат да заминават, не им го днема и просто. Остави ги да или да забъркат, или може и да не забъркат, и аз не знам. Дай им този шанс да бъдеш щастлив. Няма лесно, знаеш, няма лесно. Никога не било лесно. Но така си живее. Не така си живее. И ако си забрала, ти припомня това, дите, кога се жених на тебе. Така като усещам, тя просто е в паника, защото Симона поема по своя път, но това някак да го спрем. Моне се впила като пияница в Симона. Има един човек, който... И аз не мога си обясна поради каква причината харесва, въпреки фото на достатъци си. А те хични са малко. Вярвай ми, да. Тая му шанс. Не се държа така с него. Не го заслужава. Помисли си. Ми!
Добре, сгрешихме, някаква пак тъпотия направихме и... Какво да направя? Си оправим нещата, голям прав, споглява съм руклята и... Не знам, съжаляваме и няма правим повече глупости, обещавам. Никола, това, че обещах. Те, Божидарба, не може един път си замълчи? Баща ти е г***ш люкара. Боби, на фона на това, че обещах да съм сериозен и да бъда примерен, каквото и да кажа, сега ще звучи като обяснение. Да, няма да се обяснявам. Сърдини се. Сега. Асена, вземи тези пари. Искам да си оправя табакиите. И вярвай ми, втори път няма да ви помогнат такива простоти. Добре. Достатъчно време ще вече да преценявате ситуацията, да знаете кое е добре, кое не е добре. Да. И как трябва да се реагира, okay, как трябва да стържите. Добре. Боби, много го оценявам това и благодаря, но искам да се оправя сами. Сигурно? Що? Защото Симона ние сгафихме и ние ще се оправим. Затова върни парите на баща ти. Върни парите на баща ти. Значи, Асене, не е нужно да се правиш на мъж в момента. Не е момента, не е точно момента. Аз говори го. Втори път няма ти ги приложи. Добре, ето аз ги взех. Аз съм го сгрешил, аз съм гледал роклята и взим ги, аз ще си плата на хората някакво. Сега се правиш на интересен и... Симона, върни парите на баща ти. Бе, Асене... Започвам да се изнервям, върни парите на баща ти, казах. И хубаво, не ви тъпите пари. Добре, не ми спрашвайте. Благодаря, бе. Да. Харесва ми, че е коражлива, мъжко момче. Сега остави малко да порасне, ще е тъма за Симона. Какво беше това? Браво, его! Не, браво на тебе, но... какво беше това? Откъде го ваше това его? Нормален ли си? Откъде го вая? Да. Симона, аз трябва да бъда мъжа в къщата. Така ли? Да не бия със сакат или какво да съм ми браво, Асене, нямаш 5 лева в джоба. А ти защото имаш. Еми точно затова можеш да ги вземе тия пари. Ма няма да падна толкова ниско, че да взема тия пари в момента. Добре, може и като стъпиме на краката и тогава се правиш на мъж. Не искам да се слушам. Добре, слушай, просто искам да ти кажа, че това е нещо. Ето, Симона. Ето ти парите. Явно за абсолютно всички съм жалък. Благодаря. Съвсем па съвсем поудя. Това си 2000 лева кеш. Трябва сме луди, за да ги върнем. И бащата иска да помогне. Кво толкова? Май трябваше по-малко вода да сложим. Да, ама иначе можеше да му е зле. Ай! Стигнахме. Чакай. Обаче тук гледай какво е готвя. Тук ще му е супер, да. Има водичка много. Ще мога да си плува напред-назад. Малко по-тихо ще изплащате рибата. Моля ви. Той е с тази водица. Ще вземе да закача Рудигер. И не знам. Я чакам леко. Чакаме. Е, сега стана страшно. Точно на рибар ли трябваше да попаднеме? Извинявайте, може ли да ви помоля само нещо? Да. Една риба ще пусна вътре. Шаранче едно. Много красиво, много хубаво. Ако може да... Някакси, ако го фанете на въдицата, да го пуснете. Не мога да ви обещая това нещо, нито знам коя ще е рибата. Няма как да стане. Разберете ме и ви. Рибите са много, просто каквото се получи. Човек не трябва да се привързва към никой. Задължително единия поне ще страда. Няма да стане. Как така няма да стане? Няма да го пускам тук, аз се роди гиризот. Рибата вече едва диша, тук ще оцелее. Ама... Вънка няма. Ама той вика, аз не мога. Вика, ще си я фана и това е. Е, не може, той ще умре иначе. Пускай го тука. Наистина. Рюдигер, слушай ме много внимателно.
Като видиш червей, който да е огънат, да е овид такъв някакъв, това значи, че е на кука. Запомни го. И ето рибаря е там. Ще те фане. На някъде на там плове, защото ако дойдеш насам, край. Чули? И да се пазиш от такива рибари, изобщо пази се, защото ще те изядат. Моля ти се. Пак аз ще идвам да ти фърлям по нещо за ядене. Хайде. Пускам го. Кажи му чао. Хайде, чао, Родигер. Хайде. И да се пазиш. Окей, okay, окей, okay. Да, разбрахте. Всичко е наред. Сашо, добре. Ела бързо в залата, бързо. Чакай, какво е станало? Има проблем, айде ела. Какъв е проблема? Абе, затваря, тръгвай, айде. Барио, какъв е проблема? Казах ти, ела, не мога да се оправя, ела. Абе, без мене не мога да си дигнете гащите тук. Ела, стига говори. Ара бе, човек. Ей, какъв ще е този проблем сега? Всеки път, като има частно парти, тук става някакъв проблем. Само не ми кажа, че тока е... Нещо има проблем с тока. Еми, не знам, казах да сложим капан за мишки. Абе, какви, какво ни говориш, глупо? Страхотно! Отваря шампанско. Давай, давай шампанско. Давайте. Чакай, стой. Галя къде е? Ало, Галя къде е? Айде. Ало, две, три, ало. Happy birthday! Рада! Вземи чашката, брат. И това е страхотна изненада. Ето, бе. Честен ден! Желам ти си жив и здрав. Много ти благодаря. И още много дълги години да ни бъдеш толкова готин управител. Страхотна си, благодаря. Браво! Благодаря. Благодаря. Давай, сипай. Давай, сипай, бармен. Давай. Здравей, ма не те очаквах, сутринта ме изгони. Не можах и кафето да си изпия. Ами, аз ще да се извиня. Ти сам ли си, удобно ли? Еми, точно сега не съм сам и не е удобно. Абе, шегувам се, бе. С кое да съм? Айде, влизай. Сам ли си? Носа бомбони, знак на помирение и извинение. Добре. Добре. Ами, аз ти извиня, че се държах така и... И... Добре, приемам тази сватба, окей. Щом е така стоят нещата. Обаче разбери ме и мене. Знаеш какво ми е? Това ми е единственото най-скъпо нещо в живота, Мони. Ще излетиш, отиде на другия край на света. Не се знае какво ще се случи с нея. Много ми е тежко, разбираш ли? Доста мисли след разговора ми с Боби и колкото да ми е неприятно да си го призная, за някои неща беше прав.
И ще ми липса ужасно много. Не знам какво да... Даже не знам как да ти го обясна. И ти ми липсваш. Аз съм обикновен прост боксьор. Колко път толкова да ти липсвам? Истина да е, за мен не си обикновен. Специален си. Само не дей така. Аз просто като съм... Ами като съм ядосана и съм... Пляпам глупости. Оперирана съм от такт. Какво да направя? Първо говоря, после мисла. Ма само като си ядосана ли? Ими, по принцип... По принцип, да. По принцип, ми взе чашата. Аз... за мене може ли вино или... Значи, по принцип не само като съм ядосана. Явно, явно е, си да. Много тактична, да. Да. Благодаря ти. Ето. Еми, какво тогава? Ми да пием на здраве. За здравето на децата. Да. Да са живи здрави и да, но всичко е наред там, където ти е. Но ми липсваш. Бомбонка. Ще ти кажа честно, и ти ми липсваше много. Повече от бомбоните, но все пак и бомбони да отвориш не е лошо. Ай сега. Айде. Добре. Искам да ти благодаря, защото знам, че ти си замесена в тая много приятна изненада. Да, така е. Признавам, аз съм виновната, така че... Благодаря ти много и никой до сега не е правил такова нещо за мен. Ми то как да направи човек при положение, че ти си криеш рождения ден и пазиш тайна, а? Да, в смисъл. Окей, крия го, да, защото при раждането ми майка ми е починала и не... Не го отчитам този ден като, нали, за празник, но... Да, да, но, окей, нищо. Но мисля, че вече трябва да почне да го празнувам. Ами така е? Да. Точно така е. Искам да ти кажа, че един много умен, интелигентен човек наскоро ми каза, че рождения ден при положение, че е веднъж годината. Така. Няма смисъл да си го отпредиляваш вкъщи. Трябва да се отпразнува. Добре, но това не означава, че си ми задължена, нали, за да правиш това. Не, глупости, не, в никакъв случай. Направи го, защото си супер готин човек и го заслужава си. И наистина много се радвам, ако съм спяли, като накараме да се чувстваш щастлив. Много ти благодаря. И искам да споделя нещо. Искам да споделя, че има проблем. Гърбал съм друг път. И по-силно става. Не знам какво да правя. Следвах инстинкта си. Влюбих се без да знам, ще ме обичаш ли години след началото. Следвах сърцето си, верен бях на сърцето. Изненада! А ти коя си, не разбрах. Аз съм сепаратистка, бивша. Времено си! Дай да видаме, види го от вечер, ясни. По някое време да се видим днес или? Ами...